Здравейте, приятели! Как сте? Надявам се да сте добре. Днес ще разгледам една ситуация, която доста често ми се случва, предполагам, че и на вас така. Тази ситуация на английски я наричат tailgaters. Най-общо казано, когато задното зад вас МПС ви притиска и ви се залепи, без да спазва дистанция, получава се доста кофти ситуация. Разгледам основните причини, ще ви разгледам и какво трябва да направим евентуално, за да излезем от ситуацията невредими. Причините за това нещо може да бъдат всякакви, може задното МПС да бърза, може пък ние да караме бавно на пътя. Първото нещо, което трябва да направим, за да излезем от тази ситуация невредими, това е да се успокоиме, да запазиме самообладание. Спокойствието е много важно, тъй като когато ни натискнат, отзад и ни притискат, много често ние се изнервяме, почваме да увеличаваме скоростта, почваме да се чудиме сега това какво да го правим, откъде да го пуснем и така нататък. Така че първа точка да запазиме спокойствие и да почнем да мислиме. Следващото нещо е да се замислиме, ние ли сме причината трафика зад нас да ни притиска. Дали пък не караме много бавно? Трябва да се замислиме. Може би пък просто пътя е зле, може би времето е студено, може би има вода на платното. Като пример мога да дам ситуацията от преди 2 седмици, където с колегата бяхме тръгнали към Видин, минахме през Петрохан. Температурите бяха супер ниски, може би под 4 градуса. Асфалта беше на места мокър, влажен, гумите ни бяха студени. Имаше заледяване, черен лед или нещо подобно и ние нямаше как да караме много бързо. Колите почнаха да ни натискат, съответно и аз и той се изнервихме доста, имаше ръкомахания, имаше псовни и така нататък, но точно заради това реших да направя това видео. В случая с колегата бяхме ние причината, тъй като пътната обстановка налагаше да караме бавно. Следващото нещо е, не знаем защо бърза МПС-то зад нас. Може жена му да ражда, може да закъснява за работа, може да си кара така. Това няма значение. Ние трябва да сме спокойни и да мислим. В такава ситуация, приятели, колите винаги печелят. Там шофьор е защитен, облечен е целия в метал, в ламарини, има защита, има ербеци, най-малкото въздушни възглавници, докато ние нямаме почти нищо. Единството, което евентуално имаме е една екипировка да ни пази, това е. Така че не трябва да има конфронтация между кола и мотор в никакъв случай, тъй като винаги големите МПС-та печелят. Много е важно да поддържаме постоянна скорост. Не бива това, че задното МПС ни натиска, да ни повлиява и ние да почваме да ускоряваме, да намаляваме, после пак да ускоряваме. Това не е добре. Дистанцията трябва да бъде спазвана във всеки един момент. Тоест, това, че отзад ни натискат, в никакъв случай не трябва да е повод да намаляме дистанцията между нас и предното МПС. Един трик, който може да направим, това е да премигваме с задния стоп, да натискаме леко спирачките няколко пъти и по този начин евентуално шофьора зад нас да изостри вниманието си и да се отдръпне леко. Когато ви притиснат, трябва да очаквате всичко. Шофьорът, за да го прави това нещо, явно бърза и явно има намерение съвсем скоро да ви задмине по един или друг начин. Моторите са доста по-компактни от колите и местоположението по платното може да варира и в този ред на мисли трябва да използваме това предимство, така че да си осигуриме добра пътна стратегия. След малко ще разгледам няколко ситуации на пътя с различна позиция на мотора върху лентата и ще поговорим за евентуални стратегии. Последната точка е, разбира се, за мен най-универсалният план. Това е да пропуснем идиота. Това може да се случи по най-различни начини. Може да дадем десен мигач и да го пуснем, където видим, че се отдава възможност. Другия вариант е просто да отбием някъде на някое разширение, да спрем за 1-2 минути и да го изчакаме да се отдалечи и след това да си тръгнем спокойно. И така, приятели, нека разгледаме една ситуация, в която имаме 3 ленти,
еднопосочни. МПС-то зад нас ни притиска. Какво може да направим в случая? Може да минем вдясно и да го пропуснем, може да минем вляво и да се отървем от него също. Много важно, когато се престрояваме в този случай, винаги да гледаме в огледалата няколко пъти и изобщо да сканираме целия път, да знаем какво се случва около нас и да бъдем готови във всеки един момент. Не трябва да бъдем изненадани. Ето тук нужната дистанция, да речем около 3 секунди плюс. Каквото и да прави този отзаде, ние не трябва да скъсяваме тази дистанция. В дадената ситуация решаваме да се престроим вдясно и да го пуснем. Много добре трябва да погледнем какво се случва в дясната лента до нас, дали е свободна. Това МПС с каква скорост се движи, с каква скорост се движиме ние. Ако решим да се престроим, то задължително трябва да пуснем един мигач, да се огледаме, разбира се, както назад, така и вдясно. И другото, което е, когато се престрояваме, не го правиме директно насам, засичайки МПС-то евентуално, а го правиме по диагонал с необходимата скорост, за да можем да се престроим. И така решаваме да се престрояваме вляво. Пускаме си левия мигач. Виждаме какво се случва, сканираме, има ли някой в случай не, престрояваме се. И даваме път на този да ходи където иска. И така, приятели, нека разгледаме следващата ситуация. Караме по второкласен път. Имаме една лента за движение и една, която е насрещното. Тук отдясно е банкета, може да е ливада, може да е с скали, няма значение. Спазваме нужната дистанция с предното МПС, задното МПС ни обаче ни натиска. Не трябва да се панираме. Какво може да направим? Очевидно вдясно в момента няма как да го пропуснем. Ние сме по-малкото МПС, ние имаме 3 позиции в лентата, в които може да изберем. Ако се преберем тук, ако караме тук, какво се случва? Задното МПС може да реши да ни задмине, като го направи в същата лента и настъпи леко другата. Да речем, той се изнася ето така и решава да ни задмине в този квадрант. Ако дойде от тук някое широко МПС, извън габаритно МПС, дали камион, дали трактор или нещо друго, той няма да има друг избор, освен да избегне този удар, като влезе в дясно и въобще няма да му пука за нас. А ние ще отидем в най-добрия случай на ливадата или пък ще катастрофираме в скалите. Затова позиция плътно вдясно не е окей за нас. Ако ние решиме все пак да го пуснем, да речем напред няма никакви коли, даваме си десен мигач, той ще види мигача, ще види, че се изнасяме вдясно, евентуално ще му махнем. Това, което би трябвало да направи, е да се изнесе и да мине целият в насрещото платно. Но не се надявайте да стане това нещо. Какво ще стане, ако заставаме от лявата страна? Ето тук. Ние даваме възможност на това МПС да влезне и да ни задмине отдясно при възможност. Като позиционира така, тук плътно. Ние сме някъде тук в насрещото, на осевата линия. И ако той не внимава, много лесно може да ни избута нас в насрещното. Така че и тази позиция не е много окей върху осевата линия. Третия вариант е, за мен е най-добрия, да си пазиме лентата. Какво ще рече да си пазиме целият този квадрант? Ще рече това да караме горе-долу по средата, не в идеалния център, но горе-долу по средата, така че това МПС да няма шанс да влезе нито от дясно, нито от ляво. Единственият вариант е по безопасен начин да ни изпревари. Каквото и да прави водачът зад вас, това си е негова работа и негова отговорност. Той отговаря за това, че не спазва тази нужна дистанция. И не трябва вие да ускорявате скоростта, да скъсявате вашата дистанция и да рискувате заради това, че задното МПС не спазва правилата. И така, приятели, това беше накратко видеото. Надявам се да е било полезно.
Ако се сетите, разбира се, за още неща, които може да добавите, може да го направите долу в коментарите. Благодаря ви за гледането и до следващия път.